Ето това е ветрило за лятото. Ако искаш ти такова, може да го откриеш на сайта на Иви Гуендолин. Ще отворя заедно с вас тази пратка от Иви Гуендолин. От нея съм си поръчала няколко пъти и тези от вас, които са разглеждали страницата и сайта и знаят, че рисува вълшебно. Имам доста от нейните продукти, които предлага, както статуетки, мисля, че се казваха, или имат си една определена дума, не мога да се сетя. Имам също и много принтове. За видим какво се крие в този плик. Мисля, че подготвила някакви страхотни неща. Това са картички за рожден ден. Тя ми е изпратила мистериозен ключодържател от Актар. Така, ето. Това ще го приема като закъснял подарък за рожденият ми ден. Отваряме заедно. И разглеждаме заедно. Мисля, че за всяка една дама има по нещо. Кардан, моят нов любим Кардан от Жестокият принц. Има го, разбира се, Зейдън от Четвърто крило. Къде без Нико? Тези двама Саудури не ги познавам, но Иви ми дава повод, за да се запозная с тях, така че тя има доста герои в сайта си, които наистина все още не съм прочела. Затова вие, дами, може да ми напишете в коментарите кои са тези двамата. Този е единствен и неповторим. Всеки, който е чел Двор от рози и бодли, знае за какво говоря. Това е Рисант, така че ако все още не сте прочели тази поредица, съвсем скоро излизат следващите две книги от Сара Джей Мас, Двор от рози и бодли. Давайте! Не на последно място отново герой на Сара Джей Мас, това от Стъклен трон Ролан. Той е страхотен. Тук вече е с постригана коса, иначе когато се запознава с Елин, той е с една дълга, сива и с страхотни татуировки по лицето. Събра всичките на една ръка, но ето някак си се справих. Всичките са просто вълшебни, уникални са и всяка една от нас би се зарадвала на такава картичка за рождения ден. Отзад има логото на Иви, просто Иви страхотни са наистина. Има още нещо много вълнуващо и много интересно. За тези, които не са чели поредицата, това е главната героиня от поредицата на Сара Джей Мас, Двор от рози и бодли. Това е една световно известна поредица, една от любимите ми поредици. Главният герой, мъжът, ми е любимият от всички. И поредицата в момента е с 5 книги, излезли на българският пазар, преведени. Предстои тази година да излезе 6 и 7 книга, така че тези от вас, които им се чете нещо фентази, роментази, много динамично, интересно, приказно, с селфи, много определено си заслужава. Това са героите, които могат да ни се паднат. Има Елин и Неста, сестрите на Вера, Рисан, Касиан и Азриел. Един тайствен. Това е Рисант. Това е вълшебен. Погледнете го. Това ще го слагам на ключовете. Теля, страхотен просто. Огромни благодарности, изправила се страхотно. Всяка една от рисунките просто бих казала, че нямам любима, защото наистина всяка една е прекрасна. Много благодаря и за мистериозната трубичка и за това, че ми се падна Рисант. А вие хора, влезте посетете сайта, защото има страхотни неща. Скоро!